Преустанови това, което правиш. Независимо дали четеш, работиш, чистиш или се храниш. Направи си кратка пауза. Спри това, което правиш в момента. Седни удобно и затвори очи. Поеми няколко дълбоки вдишвания. Вдишвай през носа и издишвай през устата. Вдишвай. Издишвай. Вдишвай. Издишвай. Вдишвай. Издишвай. Заедно с въздуха издишай и всички притеснения. Издишвай и всички мисли за следващи стъпки. Вдишвай. Издишвай. Вдишвай. Издишвай. Освободи се от всяко напрежение в своето тяло. Вдишвай. Издишвай. Вдишвай. Издишвай. Сега обърни внимание на това, което усещаш по време на тази кратка пауза. Има ли специфични усещания в тялото? Усещаш ли тревожност и безпокойство? Притеснява ли те фактът, че се отдалечаваш от дейностите и мислите си? Изкушаваш ли се да се върнеш към задачата, която прекъсна? Можеш ли да приемеш това, което се случва вътре в теб в този момент? Вдишвай. Издишвай. Вдишвай. Издишвай. Осъзнай какво се случва около теб. Искаш ли да продължиш задачата си по същия начин? Или можеш да промениш нещо, за да оптимизираш процеса? И сега, с комфортно за теб темпо, се върни тук и сега. Приятна работа!